Шифър, ако ми се обадиш още веднъж, докато съм на дълъг път, ще прекарам този камион направо през лицето ти. Вие, всемогъщият шеф на Dominion Tech, оръжейна компания за милиарди, работите като шофьор на камион? Не мога да направя това, ако съм мъртъв, нали? Трябва да разбера кой се опитва да ме убие. Так му за това се обаждам, шефе. Изглежда, че го намерихме. По дяволите! Господи! Ето я, хванете я! Карай! Ще ти плати колкото искаш, просто се отърви от тях. Това нещо не може ли по-бързо? Госпожо, това е 6-цилиндров Питърбилт, ясно? Не е Ферари. Това ще го накара ли да върви по-бързо? Да видим на какво е способна. Хайде, мила, хайде, движи се, движи се! Внимавай за онази стена! О, по дяволите! Гледай! Вече сме в безопасност. Добре ли си? Трябва да легна. Можеш ли да ме прегърнеш? Лошо ми е. Добре, тук съм. Хей! Спокойно. Всичко приключи. Какво? Просто ми е много горещо в момента. Твърде горещо е. Аз просто... Добре, хей, знаеш ли какво? Мога да повикам лекар, ако трябва. Не ми трябва лекар. Хей! Трябваш ми ти. Сега. Хей! Чакай. Не трябва. Знам какво искам. Хей! Сигурна ли си? Господи, просто млъкни и ме чукай. Шефе, изпращам ви местоположението на човека, който ви преследва. Време е да приключим с това, за да мога да живея прост живот извън сенките и на слънце. Иска ми се да можех просто да остана тук с теб, мистериозно момиче. Но има нещо, за което трябва да се погрижа. Наистина ли мислеше, че можеш да ме убиеш и да превземеш компанията ми? Казва го човек, който се появява невъоръжен и сам. Убийте го веднага. Забравяш едно нещо. Аз ти продадох тези оръжия. Мъртъв си, нищожество такова! Тази бомба е напълно безплатна. Не, моля те, върни се! Трябва да я изключиш, моля те! Не искам да умирам така! Изключи я!
Хайде, мила. Да отидем да се срещнем с татко. Мамо, сигурна ли си, че татко наистина е тук? По-добре да е. Кълна се, ако този негодник пак избяга. Няма. Камионът му се развали. Няма къде да бяга. Не ми казвай, че кара същия камион след 4 години. Иска ми се да можех. Не можеш да се криеш там долу, голямо момче? Въпреки, че... гледката ми харесва. Фей, ще ти дам найема скоро, нали? Ако го нямаш, ще трябва да ми платиш по друг начин. Да виждам тялото ти цялото в пот ме подлудява. Фей, слушай, ще ти намеря парите, става ли? Защото имам един огромен курс тази седмица. Наистина ли така искаш да живееш живота си? На пътя, живейки от заплата до заплата? Не би ли предпочел да ме оставиш да те глезя? Никога няма да бъда обвързан от никого. Без съпруга, без деца. Никога. Татко! Най-накрая те намерих. Без деца друг път. Лъжец. Ей, дете, сбъркала си човека. Не, мама каза, че ти си моя татко. Лъженето не е хубаво. Тя не лъже. Ти си нейният баща. Ти си арогантен, безотговорен негодник. Такъв преследвам жалкият ти задник от цели 4 години. Другите деца казват, че си нямам татко. Нали няма да ме оставиш? Нали? Тя наистина ли е моя? ДНК тест. Всичко е официално и законно. По дяволите, това наистина ли е твоето дете? 99,98%. И защо тогава не ме намери по-рано? Да те намеря ли? Да. Мислиш ли, че мога да те потърся в Google мистериозен не храни майко баща и да получа GPS координати? Издирвам те от години, никога не си на едно и също място за повече от ден. Проклятие! През цялото това време се криех, защото мислех, че терористи ме следят. Оказа се, че е била тя. Добре, честно казано, не мислех, че онзи път ще... Един път? Не. Ако си спомняш правилно, бяха 3 пъти. Един след друг. След друг. Леле, тя не си поплюва. И ако си истински мъж, ще се ожениш за мен точно сега. Извинявай, какво? Съжалявам. Да се омъжиш за мен, товар ли е за теб? Твърде грозна ли съм? Не, разбира се, че не. Виж, само колко си красива. Бих искал да бъда твой баща. Просто не съм точно типът за баща. Просто млъкни и влизай в колата. Отиваме да се оженим. Ура! Вече си имам истински татко! Имам си истински татко! И да, и аз имам най-красивото малко момиченце на света. Обичам те толкова много! Сега, след като Самър най-после има баща, мога да се съсредоточа върху правенето на кашата в компанията си. Имам някои спешни дела, за които трябва да се погрижа. Ще ти се обадя. Разбира се, мило. Ако се опиташ да избягаш пак, те лиша от мъжествеността ти. Приятел, разбрахте отлично. Татко, може ли да въведеш номера си тук, за да мога да ти звъня, когато ми липсваш? Разбира се, мило. Ела тук. Чао, татко! Чао, мило.
Районът е подсигурен, това официално е цифрова мъртва зона. Отдайте почет на нашия лидер. Командир Рид! Имам работа за теб. Скарлет Хейс. Какво искате от нея, сър? Разбери дали дъщеря и наистина е моя. Какво? Сър, тя вероятно ви разиграва, опитвайки се да се добере до милиардите ви. Шифър, а ако продължиш да дрънкаш, лично ще ти отреже езика. Тъй вярно, сър. Моите извинения. Благодаря ви, сър. Тествай това. И ме уведоми веднага, щом имаш резултатите. Ще го тествам лично. Да тръгваме! Ако това малко момиче наистина е мое, ще посветя целия си живот. На това да й дам всичко, за което би могла да мечтае. Гъжо Хейс, само да ви предупредя, баща ви е. В бесен. Разбира се, че е. Скарлет! Как си позволяваш? Скарлет, тази компания губи огромни суми, а ти имаш наглостта да се появиш тук. Доколкото знам, вие сте председател на борда. Тази каша е ваша, не моя. О, моля ти се. Ако се беше омъжила за Бенет Уитмор, вместо да бягаш и да раждаш това копеле, щяхме да имаме достатъчно пари, за да спасим компанията. Затваряй си шибаната уста, Даниел. Самър не е копеле. Тя има двама родители, които я обичат. Господи! Мамо, татко, чувате ли това? Казвам само едно нещо, а тя ми откъсва главата. Скарлет, как смееш да говориш така на сестра си? Ти си тази, която забременя като обикновена уличница, без дори да познава бащата. О, ти си позор за всички нас. Бенет Уитмор каза, че може да те приеме обратно, ако просто се отървеш от това отроче. Как можеш да кажеш това? Тя е твоя внучка. Не и за мен. Тя е някаква грешка без баща, чието място е в сиропиталище. Имам си, татко! Имам! О, татко ли, а? И къде беше той през последните 4 години? Знаеш ли какво говорят хората за майка ти? Казва, че тя е глупа буличница, която не може да си държи краката затворени. А ти не си нищо друго, освен една безполезна грешка, която не е трябвало да се ражда. Обиждай ме колкото искаш. Но се кълна, че ако кажеш още една дума за дъщеря ми, Даниел лично ще ти изтръгна шибания език. Татко, тази кучка току-що ме удари. Как смееш да докосваш сестра си? Веднага и си извини. Или кълна се, ще те пребия от бой пред очите на твоята разглезена малка дъщеря. Тя не ми е сестра. Тя е просто копеле от онази твоя уличница, с която изневери на мама. О, Стивън, не можеш да й позволиш да ни говори така. Хайде, бъди мъж и защити жена си и дъщеря си. Сега се извини. Спри! Дядо, моля те! Не удряй мама! Моля те, болия! Махни се от мен. Самър! Какво правиш? Тя има астма! Ако умре. Това е просто естествен подбор. Ти си чудовище! Махнете това малко пале от тук. Заключете я. Самър, мило, дишай. Просто дишай. Самър! Помогни ми! Моля ви! Татко! Пуснете я! Пуснете я, моля ви! Моля ви, не я наранявайте! Шефе, резултатите от ДНК теста са тук. Самър е твоя биологична дъщеря. Тя наистина е моя. Но животът в семейство Хейс не е бил лек за нея. Скарлет е отказала уредения брак с семейство Уитмор.
Гледали са на нея с пренебрежение, постоянно е била потискана, а Самър хората я наричат Копеле. Да, това е достатъчно. Благодаря ти. Чао. Весел рожден ден навън. Не мога да повярвам, че вече е на 2 годинки. Честит рожден ден, мило момиче, ще те обичам вечно. Обяд след уроците по плуване, тя плува в дълбокото съвсем сама. Моето момиче расте толкова бързо. Винаги се гордея с теб. Няколко първи неща днес. Първо бране на тикви и първи бейсболен матч. Баща й никога няма да бъде тук за нейните първи моменти, но аз ще бъда до нея колкото мога. Самър отново беше турмозена днес. Някакво хлапе я нарече безпризорно дете без баща. Заведох я на любимия й сладолет, за да я развеселя. Към мъжа, който ни изостави, никога няма да ти простя. Отгледала я е съвсем сама. Сигурно е било ад, но вече не е така. Тук съм и никой никога повече няма да турмози дъщеря ми. Самър? Татко, Мило, какво се случи? помощ. Самър, ало? Самър, къде си? Татко, помощ. Помощ. Самър! Под дяволите! Шифър, слушай, трябва да проследиш това обаждане. Ясно ли е? Не ме интересува какво ще коства. Намери я веднага. Сега ще разберат с чия дъщеря са си имали работа. Татко, моля те, пусни я. Тя не диша добре. И баба може да умре. О, вижте кой се моли сега. Нали току-що ми удари шамар преди минута? Не трябваше ли ти да ми се молиш? Моля те, Даниел, моля те. Трябва инхалаторът. Твърде късно е. Следващия път си знай мястото. Татко, моля те. Добре. Искаш ли да я спасиш? Отговори ми на това. Какво е наказанието за неподчинение в моя собствен дом? 10 удара. Тогава изправи гърба си. Добре. Направи го. Просто я пусни. Сега я пусни. Пак ли се почва с това малко навлече? Татко, явно тя изобщо не си е научила урока. Даниел е права. Казвам детето да остане заключено. Чудовища! Кълна се в Бога. Ако нещо и се случи, ще завлека всички ви със себе си. Добре, тогава просто изхвърли това малко копеле от живота си. И може би, само може би, ще я оставя да живее. Никога. Никога няма да ми отнемете дъщеря ми. Самър, миличка! Самър, миличка, ще те изкарам оттам. Добре ли си, съкровище? Самър? Самър, миличка! Дай ми шибания ключ! Татко, помощ. Татко, тя полудява! Направи нещо! Дива кучко такава! Ще те убия! Къде е дъщеря ми? Rise and shine, pumpkin. No, up. No, it's your first day at your new school. No, it's not. I don't want to go to the stupid stuck-up Maple Lily Academy. Please don't make me go. I don't care. You're going. This could be your chance. It's the last thing your father left you.
Mrs. Parker, on behalf of Maple Elite Academy, we offer our deepest condolences for the loss of your husband, Mr. Robert Parker. Regarding the unfortunate construction accident, we're prepared to offer $800,000. We don't want your blood money. Get out! We'll take the deal. What? Mom. Under one condition. Emma gets a spot at Maple Lit Academy. MEA has the best fencing team in the country. Your father always dreamed about you winning gold. Your dad's gone, but you're still here. We have to keep living. Watch your step. Asshole! Watch where you're going next time, huh? You should feel honored. Not everyone gets to get baptized by the Rowan Calloway. Excuse me? You want to say that to my face? Oh, smug, arrogant douchebag! Never show your face to me again! Stupid rich kids! Excuse me? Hi. What? I got a spare t-shirt in this bag. Seems like maybe you could use it. Oh my God, you're a lifesaver. The name's Hazel Jones. Emma Parker. This is so cute. Thanks, girl. Of course. It's from Misguided on Shein, one of the latest drops. All right, newbie. Welcome to Maple Elite Academy. The motto? Money speaks louder than your GPA. And looks are your currency. Cool. Sounds like my personal hell. Yep. Oh my God. We have to go! What's up? We have to go! Okay, who are these guys? And why is everyone going nuts? These are the most popular boys at the school, also known as the Big Four. The one? They're the heirs to, like, the richest families in the country. Liam Davenport, heir to the famous Davenport family. Carl Reed. His grandfather was an arms dealer. Rumor is his family's got mafia ties. And then there's August Langford. He's the quiet one. Super mysterious. His family owns over a dozen auction houses around the world. And August is a genius artist himself. And finally, the leader, Rowan Calloway. Heir to an international conglomerate that stretches across all 7 continents. His family owns pretty much everything. They're richer than the people on Forbes. Like, they probably own Forbes. And there they are. The Big Four. They're so hot. I can't even believe we're breathing the same air. If one of them glances at me, I'll actually die. I'm manifesting marrying one of them. It's happening. So they're just like 4 little rich boys? So, okay, why is everyone screaming? They're not just boys, they are the boys. You'll see. Wait a sec. That's that asshole from this morning. This is Rowan Calloway. You do not want to mess with him. If you piss him off, you're good as dead. You're looking for me, Yeah. sir? You. I'm looking for you. My name is... I don't give a fuck what your name is. August, hand me your juice. No, not juice.
I can't believe this rich bully. Oh my god. I need to stop this. You pissed me off, Noah? You're dead. Wait, what did I do? You know what you did. Emma, stop it! Oh my god. Did you just hit me? You're that girl from this morning. You're damn right I am. First, you ruin my uniform and don't even bother to apologize. And now this, picking on someone who won't even fight back. Wow, yeah, real tough guy move. You have no idea what's going on. That guy deserves it. Do you know who I am? I own this school. I can do whatever I want. Yeah, I know your type. You think being rich means you can treat people like dirt. It doesn't. You're not powerful. You're pathetic. The fuck did you just say to me? What, you gonna hit a girl now? Oh, okay. We're gonna stop talking now, Emma. Rowan, I'm so sorry. She's new. She won't do it again. All right, new girl. Emma, I'll remember you. Better watch your back. I'm not scared of him. You better watch your back! Okay. Are you crazy? This is Ronan Calloway. It's part of the Big Four. They rule the school. Even the teachers are scared of them. You don't want to mess with that. I don't care who they are. Being popular is not an excuse to be a bully. Besides, I'm a champion fencer and they should be scared of me. You've got some nerve, newbie. How dare you disrespect our boys? You're dead meat. And you are? Oh, us? We're Chelsea, Amy, Vera, VCA. We're the hottest clique in school, the Big Four's personal cheer squad. How dare you insult our perfect Prince Charming Rowan in front of the whole school? You're just trying to get his attention, aren't you? But guess what? You don't stand a chance against us. Yeah, I'm not interested in those little rich boys. And I'm really not interested in whatever weird little fangirl club you have going on. So, bye. Come on. That snobby bitch. Looks like someone needs a little attitude adjustment. Girls, let's teach the newbie a lesson. That's not... What the heck? My stuff! The next class is PE. You're gonna lose points if you show up with the wrong shoes. Oh, this is so messed up. Who would ever do anything like this? Who else? Better watch your back. There's only one person at this school who gets away with everything, right? That bully, Rowan Calloway. What was that, Rowan? Got some pent-up rage today? Blame Emma Parker. Wow. I think that's the first time I heard you say a girl's full name. Only because I have a score to settle. What's the plan? How about we sneak a snake in her locker? Bet she'd freaking cry. Whatever, Rowan. You're all talk. Rowan Calloway! You got a problem with me? You handle it face to face. Do not hide behind dirty little pranks. You wanted a fight? You got one. And I don't lose. We'll see. Dude, what was that? Hey, Rowan, that was kind of hot. She knocked the wind out of you or something? What are you looking at? She's gone. Emma Parker? All right. I'll make you regret this. Rowan Calloway! Big Four
Sorry. I didn't mean to talk about here. I was trying to find some peace and quiet, but... Sorry, I disturbed you, I guess. Here. Drink this. It'll help calm you down. Thank you. You're not like the others, huh? You didn't join in when they were hurting Noah. Not everything is what it seems. Especially Noah. She kicked my ass. Like, she actually kicked my butt. Who the hell does she think she is? Look at you, Rowan. Getting all worked up over Emma Parker. Admit it. You've got a thing for her. What? No. It's just, I'm not gonna let her get the last laugh. No one's ever made a fool of me. She's just the first. Sure. I mean, what? She's like the first girl to get under your skin? Sounds like she might have a special place in your head. Special? Special? That's it. She's been provoking me on purpose. Fine. She wants my attention. She's got it. Tomorrow, I'm gonna give her an ultimatum. Morning, Hazel. What is wrong with everyone this morning? You see what happens when you go against me? I can do whatever I want to you, Emma Parker. I own this school. I own you. That's what you get when you mess with our boys. No friends, no backups, just enemies. Aww, is the poor little baby gonna cry? Look at her, so dirty and pathetic. I'll give you a way out of this, Parker. Apologize to me and tell everyone in this room that you'll be my personal servant. Beg me to save you, and I can make this all stop. You want to hear me beg? Oh, yes. We're all waiting. Okay. Come a little closer. Still too far. There. Happy? Now, I'm all ears. Tell me how sorry you are. No, what are you doing? Crazy! Let go of me! You listen up, Rowan Calloway. I know you're obsessed with me, but I will never, ever apologize to you. You want me to break? You want me to run? Not gonna happen. So, do your worst. I'm sorry, Emma. I'm not brave enough to fight back or good enough to be your friend. My family went bankrupt. I won't be at MEA anymore. But here are new clothes from Misguided. Figured you might need them today. Your pranks were useless! She humiliated me again! I want Emma Parker to come to me begging for forgiveness. Got it? Understood. Then go! Obsessed with her? Who does she think she is? How could someone as perfect as me be obsessed with a normie
peasant girl like her. He's totally obsessed with her. Totally. Emma, what happened in school today? I don't belong with those rich assholes. My only new friend is gone, and I miss my old friends. Please, I want to go back to my old school. I hate it there. Please, don't make me go back, Mom. This belonged to your father. If it weren't for me getting pregnant with you in college, your father would have went pro. You have his talent, Emma. Don't give up now. You're right. Rowan Calloway, I will fight you to the very end. Seriously, Rowan Calloway? Bullying students wasn't enough. Now you're torturing a kitten, too? Hey, unhand that cat. Wait, he's helping it? It's okay. Almost there. There you go, buddy. What? Did you come all this way just to see me? Ew. No. I have fencing, so bye. Bye. Shut up. He didn't act like a bully. He was gentle. You brought this on yourself. Go beg Rowan for mercy, or better yet, transfer out while you still can. Let me go! Rowan Calloway, he sent them. And I really thought for 1 second that maybe I misjudged him. Stupid me. Leave! Now, all of you! August, but she pissed Rowan off. We were just following. I said leave. Jesus. You okay? Look, you gotta let this go. Nobody wins against Rowan Calloway. I'll go talk to him. And now, you're not looking at everything because I wanted to call down. Rowan Calloway. I have had enough! Ronan, you went too far this time. If I hadn't stopped them, who knows what would have happened? Are you stupid? It was supposed to be a prank. I didn't tell you to fucking assault her. Get the fuck out of my school and don't ever come back. She must have come to see me. Maybe I should apologize. You crossed a line, Rowan. That was low, even for you. I'll admit, I was wrong. You sent those thugs to attack me, right? To break my things? God, do you even know how much this brooch meant to me? This is all I have from my father. Okay, I'll pay for it. You think money fixes everything? It doesn't. What are you doing? You wanted a fight, right? You got one. What? Oh, no. And by the way, I've never dated anyone. Never even held hands. So you calling me a slut makes you the joke. What? I never called her that. One more lie, one more rumor, one more prank, and I will beat you so hard, your mama won't recognize you. Yes, ma'am.
No, no, no. Dude, she just like beat the shit out of him. I like her. She should come back. Dude, MEA hasn't been this fun in years. Rowan, you good? I knew it. Emma Parker's got a crush on me. How'd you come to that conclusion? She came all this way just to tell me she's never dated anyone. That's about as good as a confession. She's so into me, dude. It's classic. The more she says she hates me, the more she clearly wants me. I mean, look at me. I'm rich. I'm hot. Emma Parker, you got your wish. I'll make you my girlfriend. Good morning. Good to see you, Emma. What is happening? Yesterday I beat up Rowan Calloway, and now they're being nice to me? Oh my god, that's Emma. That's the girl. Emma Parker, in front of all of our classmates, your friends, your foes, I'm gonna give you a chance. Thanks, Jeremy. I'm gonna give you the chance to invite me, Rowan Calloway, to the homecoming dance as your date. Rowan Calloway, you have completely lost it. You can drop the act. This whole thing was to get my attention, right? Fine. I'll make your dreams come true. Let you be my girlfriend. Me? Be your girlfriend? Yes, Emma Parker. Be my girlfriend and come to the homecoming dance with me. Did you hit your head? Rowan, I will never, ever be your girlfriend. Wait, did she just reject Rowan Calloway? Is she nuts? Oh my gosh, Rowan must be so embarrassed. How could you do this to him? Everyone out now. Whoa, not you. Why wouldn't you want to be my girlfriend? I'm rich. I'm hot. Like, what's there not to like? Rich and hot. But you are rotten to the core. My first day, I saw you bully that poor kid, Noah. And then you had people assault me. And then you had them break my things. And then you had inappropriate photos of me taken. Rowan, you are the worst person I've ever met. Noah deserved it. I had a reason. And what photos are you? Leave me alone. Rowan, I never want to see your face again. Here to mess with me again? Of course not, bestie. We're here to apologize. I thought that you were just making a scene to get Rowan's attention. Turns out you don't even like him. That means we're not rivals, so we don't hate you anymore. Let's be friends. Yeah, I'll just forget anything ever happened. Right. So, tomorrow's the homecoming dance. First rich girl party, right? This year's dress code is super exclusive. Really? That's the dress code? Mm-hmm. We're telling you this because we're gal pals now. Bye. Kisses. Oh my god, look who finally showed up. Laugh it up, everybody. MEA's biggest joke has arrived. You set me up. So what? You embarrassed our perfect Prince Rowan. This is payback. Let's face it, peasants like you will never belong here. To us, you're just a bug under our shoe.
Of all people. This was your idea, wasn't it? You three like green bugs so much? Why not wear it? Listen up, everyone. From this point forward, no one touches Emma Parker. She's mine. And under my protection. Get these three out of here. Emma, let me help. Don't touch me! Are you dumb? Who shows up to a homecoming dance in a Halloween costume? Are you just doing this for attention? It's not like I know anything about your stupid, fancy school. And it's just a couple weeks from Halloween, so I thought, God, I'm so stupid and gullible. Hey, stop crying. Here, I'll get someone to get you a new dress, okay? Why are you acting like you care? You're probably loving every second of this. I'm just trying to help. I don't want your help. Even if everyone else in the world dropped dead, I still wouldn't ask for help from a bully like you. Fine. Figure it out yourself. Oh. I'm so sorry. You are, Noah, right? The guy that Rowan was bullying? Yeah, and you're Emma. Yeah, I heard Rowan Calloway even asked you out. Are you two, dating? No, ew. He's just, a big bully. Looks like we're on the same boat then. Here for a drink? Actually, yeah, thank you. Thank you. Hey, is there something in there? Something to make you feel real good. Stop looking at me. If you don't want me taking pictures and sending it to everyone, then you better stop fighting back. You were the one behind the locker pictures? Not Rowan. Rowan? Ha! I thought I was done for when Rowan found out. But you saved my life. I've been meaning to thank you. That's why Rowan was picking on him? Did I misunderstand him this entire time? What a shame. You pissed off the only person that could save you. Now no one can. I was like, I can't believe this girl tried to ask me. Dude, that's crazy. Well, bro, you good? Never seen you look so defeated. Must be Emma Parker. He's obsessed with her. Shut up. Where is she? Who cares? Also, did anyone else see Noah walking around here? Noah? I thought we told that sick fuck to never come back. Wait, Noah? Something didn't feel right. Help me look for her. Emma! Let me go, you creep! Oh, shut up! I know all about girls like you! Oh, you sick bird! I said shut up! Help! Someone help! Шифър, ако ми се обадиш още веднъж, докато съм на дълъг път, ще прекарам този камион направо през лицето ти. Вие, всемогъщият шеф на Dominion Tech, оръжейна компания за милиарди, работите като шофьор на камион? Не мога да направя това, ако съм мъртъв, нали? Трябва да разбера кой се опитва да ме убие. Тъкмо за това се обаждам, шефе. Изглежда, че го намерихме. По дяволите! Господи! Ето я, хванете я! Карай!
Ще ти плати колкото искаш, просто се отърви от тях. Това нещо не може ли по-бързо? Госпожо, това е 6-цилиндров Питърбилт, ясно? Не е Ферари. Това ще го накара ли да върви по-бързо? Да видим на какво е способна. Хайде, мила, хайде, движи се, движи се! Внимавай за онази стена! О, по дяволите! Гледай! Вече сме в безопасност. Добре ли си? Трябва да легна. Можеш ли да ме прегърнеш? Лошо ми е. Добре, тук съм. Хей. Спокойно. Всичко приключи. Какво? Просто ми е много горещо в момента. Твърде горещо е. Аз просто... Добре, хей, знаеш ли какво? Мога да повикам лекар, ако трябва. Не ми трябва лекар. Хей! Трябваш ми ти. Сега. Хей! Чакай. Не трябва. Знам какво искам. Хей! Сигурна ли си? Господи, просто млъкни и ме чукай. Шефе, изпращам ви местоположението на човека, който ви преследва. Време е да приключим с това, за да мога да живея прост живот извън сенките и на слънце. Иска ми се да можех просто да остана тук с теб, мистериозно момиче. Но има нещо, за което трябва да се погрижа. Наистина ли мислеше, че можеш да ме убиеш и да превземеш компанията ми? Казва го човек, който се появява невъоръжен и сам. Убийте го веднага. Забравяш едно нещо. Аз ти продадох тези оръжия. Мъртъв си, нищожество такова! Тази бомба е напълно безплатна. Не! Моля те, върни се! Трябва да я изключиш, моля те! Не искам да умирам така! Изключи я! Хайде, мила. Да отидем да се срещнем с татко. Мамо, сигурна ли си, че татко наистина е тук? По-добре да е.
Кълна се, ако този негодник пак избяга. Няма. Камионът му се развали. Няма къде да бяга. Не ми казвай, че кара същия камион след 4 години. Иска ми се да можех. Не можеш да се криеш там долу, голямо момче? Въпреки, че... гледката ми харесва. Фей, ще ти дам наема скоро, нали? Ако го нямаш, ще трябва да ми платиш по друг начин. Да виждам тялото ти цялото в пот ме подлудява. Фей, слушай, ще ти намеря парите, става ли? Защото имам един огромен курс тази седмица. Наистина ли така искаш да живееш живота си? На пътя, живейки от заплата до заплата? Не би ли предпочел да ме оставиш да те глезя? Никога няма да бъда обвързан от никого. Без съпруга, без деца. Никога. Татко! Най-накрая те намерих. Без деца друг път. Лъжец. Ей, дете, сбъркала си човека. Не, мама каза, че ти си моя татко. Лъженето не е хубаво. Тя не лъже. Ти си нейният баща. Ти си арогантен, безотговорен негодник. Такъв преследвам жалкият ти задник от цели 4 години. Другите деца казват, че си нямам татко. Нали няма да ме оставиш? Нали? Тя наистина ли е моя? ДНК тест. Всичко официално и законно. По дяволите, това наистина ли е твоето дете? 99 и 98%. И защо тогава не ме намери по-рано? Да те намеря ли? Да. Мислиш ли, че мога да те потърся в Google мистериозен не храни майко баща и да получа GPS координати? Издирвам те от години, никога не си на едно и също място за повече от ден. Проклятие! През цялото това време се криех, защото мислех, че терористи ме следят. Оказа се, че е била тя. Добре, честно казано, не мислех, че онзи път ще... Един път? Не. Ако си спомняш правилно, бяха 3 пъти. Един след друг. След друг. Леле, тя не си поплюва. И ако си истински мъж, ще се ожениш за мен точно сега. Извинявай, какво? Съжалявам. Да се омъжиш за мен, товар ли е за теб? Твърде грозна ли съм? Не, разбира се, че не. Виж, само колко си красива. Бих искал да бъда твой баща. Просто не съм точно типът за баща. Просто млъкни и влизай в колата. Отиваме да се оженим. Ура! Вече си имам истински татко! Имам си истински татко! И да, и аз имам най-красивото малко момиченце на света. Обичам те толкова много! Сега, след като Самър най-после има баща, мога да се съсредоточа върху оправянето на кашата в компанията си. Имам някои спешни дела, за които трябва да се погрижа. Ще ти се обадя. Разбира се, мило. Ако се опиташ да избягаш пак, те лиша от мъжествеността ти. Приятел, разбрахте отлично. Татко, може ли да въведеш номера си тук, за да мога да ти звъня, когато ми липсваш? Разбира се, мило. Ела тук. Чао, татко! Чао, мило. Районът е подсигурен, това официално е цифрова мъртва зона. Отдайте почет на нашия лидер. Командир Рид! Имам работа за теб. Скарлет Хейс. Какво искате от нея, сър? Разбери дали дъщеря и наистина е моя. Какво? Сър,
Тя вероятно ви разиграва, опитвайки се да се добере до милиардите ви, Шифър. А ако продължиш да дрънкаш, лично ще ти отреже езика. Тъй вярно, сър. Моите извинения. Благодаря ви, сър. Тествай това. И ме уведоми веднага, щом имаш резултатите. Ще го тествам лично. Да тръгваме! Ако това малко момиче наистина е мое, ще посветя целия си живот. На това да й дам всичко, за което би могла да мечтае. Гъжо Хейс, само да ви предупредя, баща ви е. В бесен. Разбира се, че е. Скарлет! Как си позволяваш? Скарлет, тази компания губи огромни суми, а ти имаш наглостта да се появиш тук. Доколкото знам, вие сте председател на борда. Тази каша е ваша, не моя. О, моля ти се. Ако се беше омъжила за Бенет Уитмор, вместо да бягаш и да раждаш това копеле, щяхме да имаме достатъчно пари, за да спасим компанията. Затваряй си шибаната уста, Даниел. Самър не е копеле. Тя има двама родители, които я обичат. Господи! Мамо, татко, чувате ли това? Казвам само едно нещо, а тя ми откъсва главата. Скарлет, как смееш да говориш така на сестра си? Ти си тази, която забременя като обикновена уличница, без дори да познава бащата. О, ти си позор за всички нас. Бенет Уитмор каза, че може да те приеме обратно, ако просто се отървеш от това отроче. Как можеш да кажеш това? Тя е твоя внучка. Не и за мен. Тя е някаква грешка без баща, чието място е в сиропиталище. Имам си татко! Имам! О, татко ли, а? И къде беше той през последните 4 години? Знаеш ли какво говорят хората за майка ти? Казва, че тя е глупа буличница, която не може да си държи краката затворени. А ти не си нищо друго, освен една безполезна грешка, която не е трябвало да се ражда. Обиждай ме колкото искаш. Но се кълна, че ако кажеш още една дума за дъщеря ми, Даниел лично ще ти изтръгна шибания език. Татко, тази кучка току-що ме удари. Как смееш да докосваш сестра си? Веднага и си извини. Или кълна се, ще те пребия от бой пред очите на твоята разглезена малка дъщеря. Тя не ми е сестра. Тя е просто копеле от онази твоя уличница, с която изневери на мама. О, Стивън, не можеш да й позволиш да ни говори така. Хайде, бъди мъж и защити жена си и дъщеря си. Сега се извини. Спри! Дядо, моля те! Не удряй мама! Моля те, болия! Махни се от мен. Самър? Какво правиш? Тя има астма. Ако умре. Това е просто естествен подбор. Ти си чудовище. Махнете това малко пале от тук. Заключете я. Самър, мило, дишай. Просто дишай. Самър. Помогни ми! Мамо! Моля ви! Татко! Пуснете я! Пуснете я, моля ви! Моля ви, не я наранявайте! Шефе, резултатите от ДНК теста са тук. Самър е твоя биологична дъщеря. Тя наистина е моя. Но животът в семейство Хейс не е бил лек за нея. Скарлет е отказала уредения брак с семейство Уитмор. Гледали са на нея с пренебрежение. Постоянно е била потискана. А Самър, хората я наричат копеле. Да, това е достатъчно. Благодаря ти. Чао. Весел рожден ден навън. Не мога да повярвам, че вече е на 2 годинки. Честит рожден ден, мило момиче, ще те обичам вечно.
Обяд след уроците по плуване, тя плува в дълбокото съвсем сама. Моето момиче расте толкова бързо. Винаги се гордея с теб. Няколко първи неща днес. Първо бране на тикви и първи бейсболен матч. Баща й никога няма да бъде тук за нейните първи моменти, но аз ще бъда до нея колкото мога. Самър отново беше турмозена днес. Някакво хлапе я нарече безпризорно дете без баща. Заведох я на любимия й сладолет, за да я развеселя. Към мъжа, който ни изостави, никога няма да ти простя. Отгледала я е съвсем сама. Сигурно е било ад, но вече не е така. Тук съм и никой никога повече няма да турмози дъщеря ми. Самър? Татко. Мило, какво се случи? Помощ. Самър, ало? Самър, къде си? Татко, помощ. Помощ. Самър! Под дяволите! Шифър, слушай, трябва да проследиш това обаждане. Ясно ли е? Не ме интересува какво ще коства. Намери я веднага. Сега ще разберат с чия дъщеря са си имали работа. Татко, моля те, пусни я. Тя не диша добре. И баба може да умре. О, вижте кой се моли сега. Нали току-що ми удари шамар преди минута? Не трябваше ли ти да ми се молиш? Моля те, Даниел, моля те. Трябва инхалаторът. Твърде късно е. Следващия път си знай мястото. Татко, моля те. Добре. Искаш ли да я спасиш? Отговори ми на това. Какво е наказанието за неподчинение в моя собствен дом? 10 удара. Тогава изправи гърба си. Добре. Направи го. Просто я пусни. Сега я пусни. Пак ли се почва с това малко навлече? Татко, явно тя изобщо не си е научила урока. Даниел е права. Казвам детето да остане заключено. Чудовища! Кълна се в Бога. Ако нещо и се случи, ще завлека всички ви със себе си. Добре, тогава просто изхвърли това малко копеле от живота си. И може би, само може би, ще я оставя да живее. Никога няма да ми отнемете дъщеря ми. Самър, миличка, ще те изкарам оттам. Добре ли си, съкровище? Самър, миличка. Дай ми шибания ключ. Татко, помощ. Татко, тя полудява. Направи нещо. Дива кучко такава! Ще те убия! Къде е дъщеря ми? Rise and shine, pumpkin. No. Up. No. It's your first date in new school. No, it's not. I don't want to go to the stupid stuck-up Maple Lily Academy. Please don't make me go. I don't care. You're going. This could be your chance. It's the last thing your father left you. Mrs. Parker, on behalf of Maple Elite Academy, we offer our deepest condolences for the loss of your husband, Mr. Robert Parker. Regarding the unfortunate construction accident, we're prepared to offer $800,000. We don't want your blood money. Get out!
We'll take the deal. What? Mom. Under one condition. Emma gets a spot at Maple Lit Academy. MEA has the best fencing team in the country. Your father always dreamed about you winning gold. Your dad's gone, but you're still here. We have to keep living. Watch your step. Asshole! Watch where you're going next time, huh? You should feel honored. Not everyone gets to get baptized by the Rowan Calloway. Excuse me? You want to say that to my face? Oh, smug, arrogant douchebag! Never show your face to me again! Stupid school, stupid rich kids! Excuse me? Hi. What? I got a spare t-shirt in this bag. Seems like maybe you could use it. Oh my god, you're a lifesaver! The name's Hazel Jones. Emma Parker. This is so cute. Thanks, girl. Of course. It's from Misguided on Shein, one of the latest drops. All right, newbie. Welcome to Maple Elite Academy. The motto? Money speaks louder than your GPA. And looks are your currency. Cool. Sounds like my personal hell. Yep. Oh my god! We have to go! What's up? We have to go! Okay, who are these guys, and why is everyone going nuts? These are the most popular boys at the school, also known as the Big Four. The one? They're the heirs to, like, the richest families in the country. Liam Davenport, heir to the famous Davenport family. Carl Reed. His grandfather was an arms dealer. Rumor is his family's got mafia ties. And then there's August Langford. He's the quiet one, super mysterious. His family owns over a dozen auction houses around the world, and August is a genius artist himself. And finally, the leader, Rowan Calloway, heir to an international conglomerate that stretches across all 7 continents. His family owns pretty much everything. They're richer than the people on Forbes. Like, they probably own Forbes. And there they are. The Big Four. They're so hot. I can't even believe we're breathing the same air. If one of them glances at me, I'll actually die. I'm manifesting marrying one of them. It's happening. So they're just like 4 little rich boys? So, okay, why is everyone screaming? They're not just boys, they are the boys. You'll see. Wait a sec. That's that asshole from this morning. This is Rowan Calloway. You do not want to mess with him. If you piss him off, you're good as dead. You're looking for me, sir? You. I'm looking for you. My name is... I don't give a fuck what your name is. August, hand me your juice. No, not juice. I can't believe this rich bully. Oh my god. I need to stop this. You pissed me off, Noah? You're dead. Wait, what did I do? You know what you did. Emma, stop it! Oh my god.
Did you just hit me? You're that girl from this morning. You're damn right I am. First, you ruin my uniform and don't even bother to apologize. And now this, picking on someone who won't even fight back. Wow, yeah, real tough guy move. You have no idea what's going on. That guy deserves it. Do you know who I am? I own this school. I can do whatever I want. Yeah, I know your type. You think being rich means you can treat people like dirt. It doesn't. You're not powerful. You're pathetic. The fuck did you just say to me? What, you gonna hit a girl now? Oh, okay. We're gonna stop talking now, Emma. Rowan, I'm so sorry. She's new. She won't do it again. All right, new girl. Emma, I'll remember you. Better watch your back. I'm not scared of him. You better watch your back! Okay. Are you crazy? It's Ronan Calloway. It's part of the Big Four. They rule the school. Even the teachers are scared of them. You don't want to mess with that. I don't care who they are. Being popular is not an excuse to be a bully. Besides, I'm a champion fencer and they should be scared of me. You've got some nerve, newbie. How dare you disrespect our boys? You're dead meat. And you are? Oh, us? We're Chelsea, Amy, Vera, VCA. We're the hottest clique in school, the Big Four's personal cheer squad. How dare you insult our perfect Prince Charming Rowan in front of the whole school? You're just trying to get his attention, aren't you? But guess what? You don't stand a chance against us. Yeah, I'm not interested in those little rich boys. And I'm really not interested in whatever weird little fangirl club you have going on. So, bye. Come on. That snobby bitch. Looks like someone needs a little attitude adjustment. Girls, let's teach the newbie a lesson. That's not. What the heck? My stuff. The next class is PE. You're gonna lose points if you show up with the wrong shoes. Oh, this is so messed up. Who would ever do anything like this? Who else? Better watch your back. There's only one person at this school who gets away with everything, right? That bully, Rowan Calloway. What was that, Rowan? Got some pent-up rage today? Blame Emma Parker. Wow. I think that's the first time I heard you say a girl's full name. Only because I have a score to settle. What's the plan? How about we sneak a snake in her locker? Bet she'd freaking cry. Whatever, Rowan. You're all talk. Rowan Calloway! You got a problem with me? You handle it face to face. Do not hide behind dirty little pranks. You wanted a fight? You got one. And I don't lose. We'll see. Dude, what was that? Hey, Rowan, that was kind of hot. She knocked the wind out of you or something? What are you looking at? She's gone. Emma Parker? All right. I'll make you regret this. Rowan Calloway! Big Four, more like tiny Dick Four! I'll send you all straight down! Sorry. I didn't mean to talk about here. I was trying to find some peace and quiet, but... Sorry, I disturbed you, I guess. Here. Drink this. It'll help calm you down. Thank you. You're not like the others, huh?
You didn't join in when they were hurting Noah. Not everything is what it seems. Especially Noah. She kicked my ass. Like, she actually kicked my butt. Who the hell does she think she is? Look at you, Rowan. Getting all worked up over Emma Parker. Admit it. You got a thing for her. What? No. It's just, I'm not gonna let her get the last laugh. No one's ever made a fool of me. She's just the first. Sure. I mean, what? She's like the first girl to get under your skin? Sounds like she might have a special place in your head. Special? Special? That's it. She's been provoking me on purpose. Fine. She wants my attention. She's got it. Tomorrow, I'm gonna give her an ultimatum. Morning, Hazel. What is wrong with everyone this morning? You see what happens when you go against me? I can do whatever I want to you, Emma Parker. I own this school. I own you. That's what you get when you mess with our boys. No friends, no backups, just enemies. Aww, is the poor little baby gonna cry? Look at her, so dirty and pathetic. I'll give you a way out of this, Parker. Apologize to me and tell everyone in this room that you'll be my personal servant. Beg me to save you, and I can make this all stop. You want to hear me beg? Oh, yes. We're all waiting. Come a little closer. Still too far. There. Happy? Now, I'm all ears. Tell me how sorry you are. No, what are you doing? Crazy! Let go of me! You listen up, Rowan Calloway. I know you're obsessed with me, but I will never, ever apologize to you. You want me to break? You want me to run? Not gonna happen. So, do your worst. I'm sorry, Emma. I'm not brave enough to fight back or good enough to be your friend. My family went bankrupt. I won't be at MEA anymore. But here are new clothes from Misguided. Figured you might need them today. Your pranks were useless! She humiliated me again! I want Emma Parker to come to me begging for forgiveness. Got it? Understood. Then go! Obsessed with her? Who does she think she is? How could someone as perfect as me be obsessed with a normie peasant girl like her? He's totally obsessed with her. Totally. Emma, what happened in school today? I don't belong with those rich assholes. My only new friend is gone, and I miss my old friends. Please, I want to go back to my old school. I hate it there. Please, don't make me go back, Mom.
This belonged to your father. If it weren't for me getting pregnant with you in college, your father would have went pro. You have his talent, Emma. Don't give up now. You're right. Rowan Calloway, I will fight you to the very end. Seriously, Rowan Calloway? Bullying students wasn't enough. Now you're torturing a kitten, too? Hey, unhand that cat. Wait, he's helping it? It's okay. Almost there. There you go, buddy. What? Did you come all this way just to see me? Ew. No. I have fencing, so bye. Bye. Shut up. He didn't act like a bully. He was gentle. You brought this on yourself. Go beg Rowan for mercy, or better yet, transfer out while you still can. Let me go! Rowan Calloway, he sent them. And I really thought for 1 second that maybe I misjudged him. Stupid me. Leave! Now, all of you! August, but she pissed Rowan off. We were just following. I said leave. Jesus. You okay? Look, you gotta let this go. Nobody wins against Rowan Calloway. I'll go talk to him. And now you're not looking at everything because I wanted to call down. Rowan Calloway, I have had enough! Ronan, you went too far this time. If I hadn't stopped them, who knows what would have happened? Are you stupid? It was supposed to be a prank. I didn't tell you to fucking assault her. Get the fuck out of my school and don't ever come back. She must have come to see me. Maybe I should apologize. You crossed a line, Rowan. That was low, even for you. I'll admit, I was wrong. You sent those thugs to attack me, right? To break my things? God, do you even know how much this brooch meant to me? This is all I have from my father. Okay, I'll pay for it. You think money fixes everything? It doesn't. What are you doing? You wanted a fight, right? You got one. What? Oh, no. And by the way, I've never dated anyone. Never even held hands. So you calling me a slut makes you the joke. What? I never called her that. One more lie. One more rumor. One more prank. And I will beat you so hard, your mama won't recognize you. Yes, ma'am. No. Dude, she just beat the shit out of him. I like her. She should come back. Dude, I mean, it hasn't been this fun in years. Rowan, you good? I knew it. Emma Parker's got a crush on me.
How'd you come to that conclusion? She came all this way just to tell me she's never dated anyone? That's about as good as a confession. She's so into me, dude. It's classic. The more she says she hates me, the more she clearly wants me. I mean, look at me. I'm rich. I'm hot. Emma Parker, you got your wish. I'll make you my girlfriend. Good morning. Good to see you, Emma. What is happening? Yesterday I beat up Rowan Calloway, and now they're being nice to me? Oh my god, that's Emma. That's the girl. Emma Parker, in front of all of our classmates, your friends, your foes, I'm gonna give you a chance. Thanks, Jeremy. I'm gonna give you the chance to invite me, Rowan Calloway, to the homecoming dance as your date. Rowan Calloway, you have completely lost it. You can drop the act. This whole thing was to get my attention, right? Fine. I'll make your dreams come true. Let you be my girlfriend. Me? Be your girlfriend? Yes, Emma Parker. Be my girlfriend and come to the homecoming dance with me. Did you hit your head? Rowan, I will never, ever be your girlfriend. Wait, did she just reject Rowan Calloway? Is she nuts? Oh my gosh, Rowan must be so embarrassed. How could you do this to him? Everyone out! Now! Whoa, not you. Why wouldn't you want to be my girlfriend? I'm rich. I'm hot. Like, what's there not to like? Rich and hot. But you are rotten to the core. My first day, I saw you bully that poor kid, Noah. And then you had people assault me. And then you had them break my things. And then you had inappropriate photos of me taken. Rowan, you are the worst person I've ever met. Noah deserved it. I had a reason. And what photos are you? Leave me alone. Rowan, I never want to see your face again. Here to mess with me again? Of course not, bestie. We're here to apologize. I thought that you were just making a scene to get Rowan's attention. Turns out you don't even like him. That means we're not rivals, so we don't hate you anymore. Let's be friends. Yeah, I'll just forget anything ever happened. Right. So, tomorrow's the homecoming dance. First rich girl party, right? This year's dress code is super exclusive. Really? That's the dress code? We're telling you this because we're gal pals now. Bye. Kisses. Oh my god, look who finally showed up. Laugh it up, everybody. MEA's biggest joke has arrived. You set me up. So what? You embarrassed our perfect Prince Rowan. This is payback. Let's face it, peasants like you will never belong here. To us, you're just a bug under our shoe. Oh God, of all people. This was your idea, wasn't it? You three like green bugs so much? Why not wear it?
Listen up, everyone. From this point forward, no one touches Emma Parker. She's mine. And under my protection. Get these three out of here. Emma, let me help. Don't touch me! Are you dumb? Who shows up to a homecoming dance in a Halloween costume? Are you just doing this for attention? It's not like I know anything about your stupid, fancy school. And it's just a couple weeks from Halloween, so I thought, I'm so stupid and gullible. Hey, stop crying. Here, I'll get someone to get you a new dress, okay? Why are you acting like you care? You're probably loving every second of this. I'm just trying to help. I don't want your help. Even if everyone else in the world dropped dead, I still wouldn't ask for help from a bully like you. Fine. Figure it out yourself. Oh. I'm so sorry. You are, Noah, right? The guy that Rowan was bullying? Yeah, and you're Emma. Yeah, I heard Rowan Calloway even asked you out. Are you two, dating? No, ew. He's just, a big bully. Looks like we're on the same boat then. Here for a drink? Actually, yeah, thank you. Thank you. Hey, is there something in there? Something to make you feel real good. Stop! What are you doing? If you don't want me taking pictures and sending it to everyone, then you better stop fighting back. You were the one behind the locker pictures? Not Rowan. Rowan? Ha! I thought I was done for when Rowan found out. But you saved my life. I've been meaning to thank you. That's why Rowan was picking on him? Did I misunderstand him this entire time? What a shame. You pissed off the only person that could save you. Now no one can. It's like, I can't believe this girl's Dude, trying that's to ask me. Dude, that's crazy. Well, Rowan, you good? Never seen you look so defeated. Must be Emma Parker. He's obsessed with her. Shut up. Where is she? Who cares? Also, did anyone else see Noah walking around here? Noah? I thought we told that sick fuck to never come back. Wait, Noah? Something didn't feel right. Help me look for her. Emma! Let me go, you creep! Oh, shut up! I know all about girls like you! Oh, you sick bird! I said shut up! Help! Someone help! Шифър, ако ми се обадиш още веднъж, докато съм на дълъг път, ще прекарам този камион направо през лицето ти. Вие, всемогъщият шеф на Dominion Tech, оръжейна компания за милиарди, работите като шофьор на камион? Не мога да направя това, ако съм мъртъв, нали? Трябва да разбера кой се опитва да ме убие. Тъкмо за това се обаждам, шефе. Изглежда, че го намерихме. По дяволите! Господи! Ето я, хванете я! Карай! Ще ти плати колкото искаш, просто се отърви от тях. Това нещо не може ли по-бързо? Госпожо, това е 6-цилиндров Питърбилт, ясно? Не е Ферари. Това ще го накара ли да върви по-бързо?
Да видим на какво е способна. Хайде, мила, хайде, движи се, движи се! Внимавай за онази стена! О, по дяволите! Гледай! Вече сме в безопасност. Добре ли си? Трябва да легна. Можеш ли да ме прегърнеш? Лошо ми е. Добре, тук съм. Хей. Спокойно. Всичко приключи. Какво? Просто ми е много горещо в момента. Твърде горещо е. Аз просто... Добре, хей, знаеш ли какво? Мога да повикам лекар, ако трябва. Не ми трябва лекар. Хей! Трябваш ми ти. Сега. Хей! Чакай. Не трябва. Знам какво искам. Хей! Сигурна ли си? Господи, просто млъкни и ме чукай. Шефе, изпращам ви местоположението на човека, който ви преследва. Време е да приключим с това, за да мога да живея прост живот извън сенките и на слънце. Иска ми се да можех просто да остана тук с теб, мистериозно момиче. Но има нещо, за което трябва да се погрижа. Наистина ли мислеше, че можеш да ме убиеш и да превземеш компанията ми? Казва го човек, който се появява невъоръжен и сам. Убийте го веднага. Забравяш едно нещо. Аз ти продадох тези оръжия. Мъртъв си, нищожество такова! Тази бомба е напълно безплатна. Не! Моля те, върни се! Трябва да я изключиш, моля те! Не искам да умирам така! Изключи я! Хайде, мила. Да отидем да се срещнем с татко. Мамо, сигурна ли си, че татко наистина е тук? По-добре да е. Кълна се, ако този негодник пак избяга. Няма. Камионът му се развали. Няма къде да бяга. Не ми казвай, че кара същия камион след 4 години. Иска ми се да можех. Не можеш да се криеш там долу, голямо момче? Въпреки, че... гледката ми харесва. Фей, ще ти дам найема скоро, нали?
А ако го нямаш, ще трябва да ми платиш по друг начин. Да виждам тялото ти цялото в пот ме подлудява. Фей, слушай, ще ти намеря парите, става ли? Защото имам един огромен курс тази седмица. Наистина ли така искаш да живееш живота си? На пътя, живейки от заплата до заплата? Не би ли предпочел да ме оставиш да те глезя? Никога няма да бъда обвързан от никого. Без съпруга, без деца. Никога. Татко! Най-накрая те намерих. Без деца друг път. Лъжец. Ей, дете, сбъркала си човека. Не, мама каза, че ти си моя татко. Лъженето не е хубаво. Тя не лъже. Ти си нейният баща. Ти си арогантен, безотговорен негодник. Такъв преследвам жалкият ти задник от цели 4 години. Другите деца казват, че си нямам татко. Нали няма да ме оставиш? Нали? Тя наистина ли е моя? ДНК тест. Всичко е официално и законно. По дяволите, това наистина ли е твоето дете? 99 и 98%. И защо тогава не ме намери по-рано? Да те намеря ли? Да. Мислиш ли, че мога да те потърся в Google мистериозен не храни майко баща и да получа GPS координати? Издирвам те от години, никога не си на едно и също място за повече от ден. Проклятие! През цялото това време се криех, защото мислех, че терористи ме следят. Оказа се, че е била тя. Добре, честно казано, не мислех, че онзи път ще... Един път? Не. Ако си спомняш правилно, бяха 3 пъти. Един след друг. След друг. Леле, тя не си поплюва. И ако си истински мъж, ще се ожениш за мен точно сега. Извинявай, какво? Съжалявам. Да се омъжиш за мен, товар ли е за теб? Твърде грозна ли съм? Не, разбира се, че не. Виж, само колко си красива. Бих искал да бъда твой баща. Просто не съм точно типът за баща. Просто млъкни и влизай в колата. Отиваме да се оженим. Ура! Вече си имам истински татко! Имам си истински татко! И да, и аз имам най-красивото малко момиченце на света. Обичам те толкова много! Сега, след като Самър най-после има баща, мога да се съсредоточа върху оправянето на кашата в компанията си. Имам някои спешни дела, за които трябва да се погрижа. Ще ти се обадя. Разбира се, мило. Ако се опиташ да избягаш пак, те лиша от мъжествеността ти. Приятел, разбрахте отлично. Татко, може ли да въведеш номера си тук, за да мога да ти звъня, когато ми липсваш? Разбира се, мило. Ела тук. Чао, татко! Чао, мило. Районът е подсигурен, това официално е цифрова мъртва зона. Отдайте почет на нашия лидер. Командир Рид! Имам работа за теб. Скарлет Хейс. Какво искате от нея, сър? Разбери дали дъщеря и наистина е моя. Какво? Сър, тя вероятно ви разиграва, опитвайки се да се добере до милиардите ви. Шифър, а ако продължиш да дрънкаш, лично ще ти отреже езика. Тъй вярно, сър. Моите извинения. Благодаря ви, сър. Тествай това. И ме уведоми веднага, щом имаш резултатите. Ще го тествам лично. Да тръгваме! Ако това малко момиче наистина е мое, ще посветя целия си живот на това да й дам всичко, за което би могла да мечтае.
Гъжо Хейс, само да ви предупредя, баща ви е. В бесен. Разбира се, че е. Скарлет! Как си позволяваш? Скарлет, тази компания губи огромни суми, а ти имаш наглостта да се появиш тук. Доколкото знам, вие сте председател на борда. Тази каша е ваша, не моя. О, моля ти се. Ако се беше омъжила за Бенет Уитмор, вместо да бягаш и да раждаш това копеле, щяхме да имаме достатъчно пари, за да спасим компанията. Затваряй си шибаната уста, Даниел. Самър не е копеле. Тя има двама родители, които я обичат. Господи! Мамо, татко, чувате ли това? Казвам само едно нещо, а тя ми откъсва главата. Скарлет, как смееш да говориш така на сестра си? Ти си тази, която забременя като обикновена уличница, без дори да познава бащата. О, ти си позор за всички нас. Бенет Уитмор каза, че може да те приеме обратно, ако просто се отървеш от това отроче. Как можеш да кажеш това? Тя е твоя внучка. Не и за мен. Тя е някаква грешка без баща, чието място е в сиропиталище. Имам си татко! Имам! О, татко ли, а? И къде беше той през последните 4 години? Знаеш ли какво говорят хората за майка ти? Казва, че тя е глупа буличница, която не може да си държи краката затворени. А ти не си нищо друго, освен една безполезна грешка, която не е трябвало да се ражда. Обиждай ме колкото искаш. Но се кълна, че ако кажеш още една дума за дъщеря ми, Даниел лично ще ти изтръгна шибания език. Татко, тази кучка току-що ме удари. Как смееш да докосваш сестра си? Веднага и си извини. Или кълна се, ще те пребия от бой пред очите на твоята разглезена малка дъщеря. Тя не ми е сестра. Тя е просто копеле от онази твоя уличница, с която изневери на мама. О, Стивън, не можеш да й позволиш да ни говори така. Хайде, бъди мъж и защити жена си и дъщеря си. Сега се извини. Спри! Дядо, моля те! Не удряй мама! Моля те, болия! Махни се от мен. Съмър! Какво правиш? Тя има астма! Ако умре. Това е просто естествен подбор. Ти си чудовище! Махнете това малко пале от тук. Заключете я. Съмър, мило, дишай. Просто дишай. Съмър! Помогни ми! Мамо! Моля ви! Татко! Пуснете я! Пуснете я, моля ви! Моля ви, не я наранявайте! Шефе, резултатите от ДНК теста са тук. Самър е твоя биологична дъщеря. Тя наистина е моя. Но животът в семейство Хейс не е бил лек за нея. Скарлет е отказала уредения брак с семейство Уитмор. Гледали са на нея с пренебрежение, постоянно е била потискана, а Самър хората я наричат копеле. Да, това е достатъчно. Благодаря ти. Чао. Весел рожден ден навън. Не мога да повярвам, че вече е на 2 годинки. Честит рожден ден, мило момиче, ще те обичам вечно. Обяд след уроците по плуване, тя плува в дълбокото съвсем сама. Моето момиче расте толкова бързо. Винаги се гордея с теб. Няколко първи неща днес. Първо бране на тикви и първи бейсболен матч. Баща й никога няма да бъде тук за нейните първи моменти, но аз ще бъда до нея колкото мога. Самър отново беше турмозена днес. Някакво хлапе я нарече безпризорно дете без баща. Заведох я на любимия и сладолет, за да я развеселя. Към мъжа, който ни изостави, никога няма да ти простя. Отгледала я е съвсем сама. Сигурно е било ад, но вече не е така. Тук съм и никой никога повече няма да турмози дъщеря ми.
Мило, какво се случи? Помощ. Самър, ало? Самър, къде си? Татко, помощ. Помощ. Самър! Под дяволите! Шифър, слушай, трябва да проследиш това обаждане. Ясно ли е? Не ме интересува какво ще коства. Намери я. Веднага. Сега ще разберат, с чия дъщеря са си имали работа. Татко, моля те, пусни я. Тя не диша добре. И баба може да умре. О, вижте кой се моли сега. Нали току-що ми удари шамар преди минута? Не трябваше ли ти да ми се молиш? Моля те, Даниел, моля те. Трябва инхалаторът. Твърде късно е. Следващия път си знай мястото. Татко, моля те. Добре. Искаш ли да я спасиш? Отговори ми на това. Какво е наказанието за неподчинение в моя собствен дом? 10 удара. Тогава изправи гърба си. Добре. Направи го. Просто я пусни. Сега я пусни. Пак ли се почва с това малко навлече? Татко, явно тя изобщо не си е научила урока. Даниел е права. Казвам детето да остане заключено. Чудовища! Кълна се в Бога. Ако нещо и се случи, ще завлека всички ви със себе си. Добре, тогава просто изхвърли това малко копеле от живота си. И може би, само може би, ще я оставя да живее. Никога няма да ми отнемете дъщеря ми. Самър, миличка, ще те изкарам оттам. Добре ли си, съкровище? Самър, миличка. Дай ми шибания ключ. Татко, помощ. Татко, тя полудява! Направи нещо! Дива кучко такава! Ще те убия! Къде е дъщеря ми?